Днеска правим представенето на нашото бебе Вики пред обществото. Четвърто подред, трето поколение от мама Кияра и таткото Икар. Бебето се чувства добре, родено и на 25 юли. Към днешна дата вече е 3 кг. Изключително малка се роди. В момента, в който го обявихме и се намери нейния кръстник, нейния осиновител, казва си Виктория, на един известен хотел в Бълчик. По-мъничка е, за разлика от нейните братя и сестри. Първите са момче и момиче, знаете, преди 3 години, миналата година пак момиченце и тази година пак имаме честа да бъде момиченце. Всеки се радва на бебенце и ние сме изключително горди, че днес представяме малката Виктория.